Видимо, и шарта ни докес. Реката тиела, там живата Везите цял се потопи, от водата и духът се не свали. Кинго, пая, старента децата. В името на Христа, да се махнеш от веднага. Господ ми е дал да имам аз на теб, в името на Исуса Христа. Огледам ти, Сатано, в името на Христа, да се махнеш от тук веднага. Господ ми е дал да имам вас на теб, в името на Исуса Христа. Чудотворна мощ от кръвта на Христа. Имам сила, чудотворна мощ от кръвта стъпана деца. Амин! Хванах наш. Voi tot câteva minute za vă sădați. N-ai greșeas? Neka daš na slovo. Dale, neka daš na slovo, ja se kuće poslušim. Ajde mama vrtit naš, nemde. Попоният ни дойде Йоан Кръстител и проповедваше в юдейска пустиня, като казваше: покайте се, понеже наближи небесното царство. Защото този беше, за когото се говорило чрез пророк Исаия, който каза: глас на един, който вика в пустинята: пригответе пътя на Господа, направете пътеките Него. А той Йоан носеше облекло от камилска козина и кожен пояс около кръста си, и храната му беше акриди и див меч. Тогава излизаха при него Ерусалим, цяла Юдея и цялата йорданска околност и се кръщаваха от него в реката Йордан, като изповедваха греховете си. Като виде, че мнозина от фарисеите и сандукеите идеха да се кръстят от него, рече им: рожби ехидни, кой ви предупреди да бягате от идещият гняв? Затова принасяйте плодове достойни за покаяние. Амин! Амин! И не мислете да думате: Авраам е нашият баща, защото ви казвам, че Бог може и от тия камъни да въздигне чада на Авраама. А и брадвата лежи вече при корен на дърветата, и тъй всяко дърво, което не дава добър плод, отсича се и в огън се хвърля. Аз ви кръщавам с вода за покаяние, а оние, който иде след мене, е по-силен от мене, комуто не съм достоен да поднеса обущето му. Той ще ви кръсти със Святия Дух и с огън.
Лопатата е в ръката му и той здраво ще очисти гумното си и ще събере житото си в житницата, а плевата ще изгори в неугасим огън. Тогава идва Исус от Галилея на Йордан при Йоан, за да се кръсти от него. А Йоан го възпираше, казвайки: аз имам нужда да се кръстя от тебе и ти ли идеш при мене? А Исус в отговор му рече: остави ме сега, защото така ни е прилично да изпълним всичко, що е право. Тогава Йоан го остави. И като се кръсти Исус, веднага излезе от водата и ето, отвориха му се небесата. Виде Божи дух, че слизаше като гълъб и се спускаше на него. И ето, глас от небесата, който казваше: този е възлюбеният ми син, в когото е моето благоволение. Амин. Добре. Айде и тяре, Клаудия Катала, Боже святи, ние вършиме това, което ти ни каза, че твоето живо слово. Няма спасение без кръщение и святие до двата печата. Помогни му, Господи, да извърви пътя си, докато ти дойдеш да намериш вяра в него и ти да го пазиш от всяко зло. Амин. В името на Исуса. Кръщаваме в името на Отца и Сина и Айде, бързо, бързо! Боже, отхвърли от него всички. Ето ние го кръщаваме в името на Отца и Сина и Святия Дух. Не трябва да пишеш, не трябва да правиш. Нека Бога те обещава. Ето татко, той обещава. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Кръщаваме те в името на Отца и в името на Отца и Сина и Святия Дух. Кръщаваме Бога. Твое име!